Здравейте! Вие гледате Светът и не е, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за отношенията на Запада с Иран, за ситуацията с COVID-19 в страната и за връзките на България с Техеран. Ще разберете също защо Канада обяви Proud Boys за терористична организация. За жалост трябва да ви съобщя първо, че загина още един български алпинист. Атанас Катов падна в Хималаите, навръщане от лагер 3, след като се опитал да изкачи втория по височина връх в света К2. Причината за трагедията е проблем при смяна на осигуровките, съобщиха от непалската агенция, организатор на експедицията. Подробности ще видите в По света и у нас. И сега към другите новини. Евродепутатите от външната комисия са призовали по време на дебат в Брюксел да заеме по-категорична позиция спрямо Москва и да наложи нови санкции срещу случая Навални. Върховният представител по въпросите на външните работи Жозеп Борел ще бъде изслушан следващата седмица за посещението си в Русия. Информацията от кореспондента ни в бългийската столица. А днес в Москва първите дипломати на Русия и Европейския съюз дадаха съвместна пресконференция. Според Сергей Лавров, главният проблем е липсата на нормалност в отношенията между Русия и Съюза. Жозеп Борел от своя страна отговори: със сигурност нашите отношения са сериозно обтегнати и случаят Навални е най-ниската точка в тях. Той подчерта, че Европа не приема уроци по човешки права от никого. Все още не е ясно дали властите в Москва ще разрешат на дипломата да се срещне с затворения Алексей Навални. Вижте сега още по темата и други събития, събрани от Емилия Запартова. Нито една страна от Евросъюза не е предложила нови санкции срещу Русия заради ареста на Алексей Навални. Това обяви първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел, който се срещна с руския външен министър Сергей Лавров в Москва. Русия и Евросъюзът са заинтересовани от поддържането и разширяването на канала за диалог, заяви Сергей Лавров. Противоречията ще останат, макар че е по-добре да ги съкратим, добави той. Пристигащите във Великобритания британци от червени зони на COVID-19 ще бъдат поставени под карантина в хотели. Мярката влиза в сила от 15 февруари. За сега важи само за 33 държави, повечето от Южна Америка, Южна Африка, Португалия и Обединените арабски емирства. Новото решение е усилие да се контролира разпространението на новите варианти на вируса, за които специалистите смятат, че са по-заразни и могат да намалят ефективността на ваксините. Нивото на река Гарона все още е високо след преминаването на бурата Жюстин през югозападна Франция по-рано през седмицата. Пожарникари помагат на блокираните жители. Особено пострадал е районът на град Мармант. Департамента Лот-е-Гарон е обявен червен код. Пикът на нивото на Гарона достигна 10 метра и 20 сантиметра. Френският президент Макрон каза, че очаква нова сделка с Техеран и предложи той самият да бъде посредник или, както се изрази, справедлив брокер в преговорите между Ислямската република и Съединените щати. Според него, за да проработят бъдещи преговори, в тях трябва да се намери роля и за Израел и Саудитска Арабия. Ситуацията с COVID-19 в Иран е сред най-тежките, но страната разработва своя ваксина срещу вируса. Вижте още по темата, също и за отношенията на Техеран с Запада и за връзките с България, в разговора ни с нашия нов посланник в Техеран Николина Кунева. Според статистиките, Иран е от най-засегнатите от COVID-епидемията държава, включително сега и от втората вълна. Каква е ситуацията в момента, обществените нагласи, има ли вакцинация? Да, наистина, Иран е най-засегнатата държава в Близкия изток и една от най-засегнатите в световен мащаб, като броя на заразените от началото на епидемията надхвърля 1 400 000 души. За съжаление, вследствие на осложнения са починали към момента близо 58 000 души. От февруари миналата година, когато беше установен първия случай, правителството въвежда различни противоепидемични мерки, като се търсят обаче и балансирани решения за намаляване на негативните ефекти върху иранската икономика. Към момента в страната се води засилена информационна кампания. Обществото като цяло се съобразява с мерките.
Например, носенето на маски извън дома е задължително, продължава да действа вечерен час за придвижване с автомобили между 9 вечерта и 4 сутринта. Има забрана за провеждане на мероприятия от обществен характер. Големите ученици и студентите също се обучават онлайн. Като спазването на тези мерки през последните месеци доведе до значително намаляване на броя на новозаразените. Към момента нивата са около 6000 души дневно и много е спаднал също броят на смъртните случаи, които от началото на тази година са около 80 души на ден, отново за съжаление. Междувременно, това е интересен факт, че Иран разработва собствена ваксина и съгласно изявленията на местните институции се очаква в кратки срокове да бъде одобрена за ползване. Иран е и сериозен фактор в международната политика. През последните години отношенията с Вашингтон бяха доста трудни. Какви са очакванията на Иран от новата администрация в Съединените щати? Очакванията са свързани основно с възможността за промяна на досегашната политика на максимален натиск на САЩ, която включваше налагане на едностранни икономически санкции върху ключови отрасли на иранската икономика. Тези очаквания се основават на предизборните ангажименти на президента Байден, който декларира подкрепа за съвместния всеобхватен план за действие и намерение САЩ да се върнат като страна по него. Като цяло политическия момент е много важен, както за Иран, така и за Европейския съюз, за бъдещето на съвместния всеобхватен план за действие и се надяваме страните да се възползват от него. Каква позиция поддържа България по отношение на ядрената програма на Иран и как това се възприема в Иран? България винаги е подкрепила търсенето на решение на иранския ядрен въпрос по дипломатически път. От самото му възникване като тема в международен план през 2003 година. И последователно подкрепяхме всички усилия при преговорите по съвместния всеобхватен план за действие, след това усилията за запазването му. Тъй като за нас плана е постижение на многостранната дипломация. И аз лично считам, че в Иран българската позиция се възприема много положително. Тя е част от общите усилия на Европейския съюз за подобряване на политическия климат, повишаване на сигурността в региона на Близкия изток и в крайна сметка сигурност на съседен регион, която е важна за България. И не на последно място иранската общественост и иранските политици помнят, че именно в София през май 2018 година, след изтеглянето на САЩ от плана, се състоя срещата на върха на Европейския съюз. Там беше постигнато единодушно съгласие, че Съюзът няма да се откаже от споразумението, докато Иран продължава да се придържа към него. Ние имаме доста дълга история на двустранни взаимоотношения. Как изглежда ситуацията в момента? Какви са общите интереси? Отношенията ни с Иран традиционно са добри. Установили сме дипломатически отношения с тях преди 124 години, а контактите между двата народа датират далеч преди това. При така определяне на отношенията следва да имаме предвид добрите предпоставки. Това на първо място е географската близост. Почти съседи сме, само Турция е разположена между нас. Имаме много общи интереси и области за взаимодействие. През последните години политическият диалог между двете страни е регулярен, обменят се мнения. Работят също двустранните механизми за сътрудничество в различни сфери. Особено важна е ролята на смесената българо-иранска комисия за икономическо и научно-техническо сътрудничество. Работим в области като транспорт, туризъм, борбата с трафика на наркотици. Аз самата съм иранист и осъзнавам колко е голямо значението за взаимното разбирателство, когато познаваш другия, било той различен, но тези различия следва да се уважават.
или пък да познаваш близостта си с него, което пък не свързва. И считам, че това е въпрос на прагматичен подход. Какво е да бъдеш жена-дипломат в Иран? В Иран работят много жени-дипломати. Сред европейските посланици четири от нас са дами. И следва също да се знае, че ислямските страни също изпращат жени-посланици в чужбина, в това число Иран. И да бъдеш жена посланник в ислямска държава може да бъде също плюс. Иранската страна уважава професионализма, уважава положителния подход. Моето образование и по-голяма част от кариерата ми в дипломатическата служба са свързани с Иран. Тоест, като цяло, иранската страна оценява положително професионалния ми път и демонстрира голямо уважение към мен. Така че за мен няма разлика дали съм дипломат в Иран или в която и да била друга държава. Камерата на представителите на Съединените щати гласува отстраняване на републиканския конгресмен Марджери Тейлър Грин от две комисии поради нейни подстрекателски изказвания преди изборите и заради това, че разпространява конспиративните теории на QAnon и подкрепя насилието срещу демократите. Преди вота тя каза, че съжалява за вижданията си. Канада обяви крайно дясното движение Proud Boys, горди момчета, за терористична организация. Това значи, че авуарите им могат да бъдат блокирани, а членовете и да получат обвинения в тероризъм, ако извършат насилствени действия. Канадското решение идва месец след штурма на Капитолия, в който се смята, че те са участвали. Какво мотивира Отава за решението, вижте в материала на Емилия Запартова. Канадският парламент обяви крайно дясната групировка Proud Boys за терористична, като заяви, че тя представлява активна заплаха за сигурността след штурма на Капитолия миналия месец. Решението на Отава е повлияно от основната роля на групировката в штурма, според канадския министър на обществената сигурност. Въпреки, че Proud Boys не са организирали атака на територията на Канада, канадските разузнавателни служби са притеснени от движението. Имаше сериозна и притеснителна ескалация на насилие, не само риторична, но активна и спланирана. Ето за това отговорихме по този начин. Лидер на Proud Boys е канадецът Гавин Макинес. Той живее в Съединените щати. Движението е основано през 2016 година. Американските власти обвиниха няколко негови членове във връзка с атаката на Капитолия на 6 януари. Преди това, по време на първия президентски дебат миналия октомври, Доналд Тръмп спомена организацията. Proud Boys, бъдете готови, каза той, но по-късно се дистанцира от движението. Според канадския министър Бил Блеер, става дума за неофашистка организация, която се впуска в политическо насилие и чиито членове изповядват женомразка, ислямофобска, антисемитска и антиимигрантска идеология и вярват в превъзходството на бялата раса. Отава добави 12 групировки в черния си списък с над 70 организации, сред тях 3 неонацистски движения и 8 организации, свързани с Алкайда и Ислямска държава. В някои случаи канадските власти са работили с години, за да съберат необходимите доказателства. Това, надявам се, изпраща ясно послание, че Канада няма да толерира идеологически, религиозни и политически мотивирани актове на насилие. Proud Boys наброяват няколко стотин, дори няколко хиляди членове в Северна Америка и присъстват във всички големи градове на Канада, твърди канадски правителствен източник, пожелал анонимност. С новото решение, достъпът до Канада на всеки, който принадлежи към Proud Boys, може да бъде блокиран. Авуарите на движението могат да бъдат замразени от банки и финансови институции. Това беше всичко за тази седмица. Бъдете с нас и следващата. Приятен уикенд и довиждане!